Почва ли ви се училище? Тебе почва ли? Не! Всъщност почваме само малко. Аз, Странно. да, аз обикновено ми се почва, обаче тази година изобщо. Още това. Защото майка ми едва ме измъкна от Габрово. Пак аз така да седя. И баба ми едва ме измъкна от Гърция. И по-точно от майка ми. Да, аз исках още много да седя. Ама поне ми обеща, че ще ходя всичките ваканции. О, да. Аз на евентуалност зимата вакансия да ходя. Да, ще Ама ходя. още не е сигурно. Но тут твоето е много надалече. 1500 км ще се минат в бус или на един влак. Ма ти Или къде? влак, един самолет. Къде ходиш? Пътина, да? Да. Добре, няма значение. Преди други години ми се е почвало, обаче тая много не ми се почва. Защото сега так му стана якотка. Пък и искам още да ходя в Габрово. И не ми се чакат някъде към 3 месеца, или колко съм, не знам. Така че по-скоро не.